И здравейте хора, днес ще играме на Майнкрафт. Отдавна съм снимала, така че бях на море. Сега лягам да спя. Така ще бъде 10 минути. Айде. Така, идам навън, да видя нещо. Имам да ги паса. Добре хора, процентата съм ми направила покрив, искате ли да го видите? Горе. Яко е, нали хора? Абонирайте се за мен, 2 клипа ще снимам, само да ви кажа, да съм по-известна. Аз ще ви покажа честите, които си направих. Ето, това е за жито, за моркови, имам 2 стака с моркови. Имам 5 стака с жито, такива неща. И нормално е. Ще ви покажа храната, където и ето я. Ще видим какво ще си направим. С 3 кожа. Нищо. После брат ми ще го качи, така че. Така, чакайте да видя. Къде ми? Ето го крафтим. Ще събера за обувки 4. Трябва ми още 2. Имам 3. Трябва ми още една крава да убия и съм събрал обувки. Айде. Села ниньо, села ниньо, села ниньо, села ниньо. Бих села ниньо. Така да 10 секунди да покажа, докачиха средно 3 покажания вече. Вече ще имам абонати, ще снимам. Сега ще тръгваме на джамбо, но... Не снимаш влог. И после след този клип ще снимам влог. Само в петък ще снимам. Петък? Да. Петък не учиш. След училище ще снимам, става ли? Баща ми... Какво... Направя ли интро? Не искам по-хубаво да бъде. Какво ми бегаш, бе? Ела тук, бе. Аз сме да го бивам на 2 пъти, така че. Беги, мата птиви. Мале, колко зелени хора трябва. Ама аз имам медио, много съм смотана. О, те я правиха секс. Това ще го удееш, значи. Нищо. Аз видях някакви парта. Вижте какво се направихме пасетата в хубаво, нали? И даже с прозорче направих. Аз отивам да открадна всичко. Аз съм обряла всичките градини. Аз ще става такова, чакай. Аз ще убия някого. О, пиле, имам пиле. Пращо, какво правиш, бе? Ела, тук те убия. Чакай!
Какво ми бегаш? Ми бегай. Почти съм 5 лева, 8 часа, 4 много са ми... Затопалиха са ми ръцете. Така. Ще убия няколко селения. Гледай ги! Готово? Май няма да има скъпта. Ще убия всички селени тука. Ти какво ми бегаш, бе? Бих ли те? Бих малко. После ще ми разгледате малко къщата. Тая на за тебе има. Да. Аз сега ще ви покажа колко хляб има. Гледай, колко много хляб. И каква музичка тая? He was a bio. Тая. Какво? Не, искам да... Аре, ти ми слуша времето! Тая. Стига, че ми... Няма да се чува на клипа! Ти ми развали всичко! Нали, хора? Така искам. Да. Ама назад ли? Не ще го направиш така. Назад ли? Така ще го направиш. Аз ще си взема няколко градинки. Ще взема една градинка и готово. Казвам му за бай. Не, му аз нямам, а ти ми викаш на клипа. Не съм ти викала никога на клипа. Да. Не, клиповете никога не съм ти викала. Гледайко не намалява. И хора,